Терминал 1 събрахме се групата. Ето е Ивет и Валето. И скоро отварят чекина, да си чекираме куфарчетата. Тръгваме към самолета. Натварихме се, как е, че е тук Сараева. Да, как че не е изгубена. Как е, покажи с нещо стъчила. Другите не знаем къде сме, така за грешките сме. Влога продължава. Сега е. Колегата дава моето. Аре, колега. Колега, губта, бе! Не, да не си играй. Prețurile de lerno! Здравейте! Продължаваме влога, кажете влогата! Вървим по релси. Не говорим френски. Аз говоря френски. Я говоря на френски. Bonjour. Est-ce que je mets le parler de français oral? Айде стига тук. И така, хора, вървим вече. От колко време вървим? Вървим от 30 минути, за да се стигнем до БНБ-то. И вече изнемогваме. Нали, Мани? Да. Give it up, baby. Like, should I like this? No one can love you the way I can. They call me the all-night man. No one can love you the way I do. Spend my time making love to you. All of the night, I keep it up till the morning light. I keep it up all night long. I'm gonna love you till the break of dawn. No one can love you the way I can. They call me the all-night man. No one can love you the way I do. Ето ни, готови! Who can hold that squeeze? I'm the one who was made to please. I'm the one who can hold you tight. I'm the one who's gonna do it right, yeah. I wanna love you over and over again. Understand? Колега, продавам си това в съгледата. Да лъска, да дрънка! Да дрънка! Да дрънче. Аз трябва да им чугай. Чугай за буза. Да, наистина. Хора, точно благоволихме да излезем от нашето помещение за пребиваване и сега отиваме на плажа.
11 часа е. Да не се отдави както. Айде. Watch you move like that. Watch you move like that. Got me spinning around the sun. I can't choose my past, but I can choose you next. I don't wanna let you down. Oh baby, come ride with me. Slide when we get high with me. I love when you roll with me. Talk to us, no lies. This ain't no love song. Ain't far from confessions. I feel your intention and you by my side. Take my mind to another place. I feel your thunder, I feel your rain on my skin. When the sun down, show me red. Ways to follow intention, ways to unknown dimensions. Take my mind to another place. I feel your thunder, I feel your rain on my skin. When the sun down, show me red. Здравейте хора, без да искаме. Намерихме една катедрала. Без да искаме намерихме. Докато търсим другите, намерихме катедрала. Аз съм приятел. Първен с какъв. Дефилето, Пайчо като го няма. Магриш, дефилирай сега. Залеза! И така, хора, вече намерихме си ресторант. Близо до този, който бяхме с нощи. Много хубав ресторант. Много хубав куче. И да, пак сме на топло в топ-дозирията, както винаги. Така, нашите момичета ги оставяме нашите баби да спят. Уганджиш емигранти, продължаваме тура! Кой е Уганджиш емигрантен в момента? Уганджиш емигрант? Хади, и дърбишки да откикаме! Ето ги нашите момичета. Ако нямам сега точно 8, колегата трябва да взема 5. Мисля, че сме готови. Инби, изяди рибата? Да, яде рибата. Добро утро от ден 3. Взехме вече билетите за круиза. Чакаме другите да дойдат и отплаваме. Здравейте, приятели! Трябваше да тръгнем 7:30. Сега е 7:50 и нещо. Как ще съкратим път за 30 минути? В рамките на 10. Не 30 минути, но просто... Със сигурно се поичиш. С доспиванките така става, да не се представя, всичко е под контрол. Сега има тълпа от фенове. О, не, моля ви! Ще се включим след малко, когато сме стигнали вече до кораба, ако не сме го спуснали. Чао! Чао! Така, хора, успешно пристигнахме, не сме закъснели, вече всички сме тук заедно. Добре, че бяха нашите момичета да отидат да ни вземат билети и много тънки ще снимаме след това. Хората разна. Всички събрахме се, много е хубаво.
И лодката също беше много хубаво. Оставихме си прасковете вътре в лодката на студено и продължаваме пътя. Оп, вижте колежката. Маркирахме я да ни я изгубим. Много палаво. Гледайте какво става. Вау! Хора, намръдно с някакъв много интересен тунел. Не знаем къде ще ни отведе. Но се надявам. Да, център пише, но имаме 30 минути и не знаем къде вървим. И няма абсолютно никакъв обхват тук. Но... няма много, да. Ще се справим. Здравейте, хора! Събрахме се. Чакаме лодката, но лодката може да ни дойде. Другия проблем е, че трябва да дойде същата лодка, защото оставяме прасковете в предната. Точно така. Същата лодка няма. Много е горещо. Чакаме да кажат сорейта. Третия път го учи. Може да откъде някакъв причутка. Така, пушачите издъхват, защото си малко по-набая. Така, ето пак феновете. Виждате здравей. Никой не казва здравей, хора. Те просто се срамуват. Продължаваме напред. Така, хора, пряко включване от Тончо. Кажи нещо, Тони. Чакай да те обърна. Не те обърна. Ето. Наядни, Здравейте! Тако се наядохме. Вече сме на Градчик, още се наядохме, станахме и сега чакаме колегите да дойдат, за да може да отиваме на градините и да се снимаме. Направихме няколко клипа, ядохме много хубави салати Цезар. Уникално. Салатите бяха 20 от 10. Да, 18 от 10. Много хубави много салати добре бяха. Много хубави. Това е топ 3 салати сигурно сме яли. Да, ще имаме после отново. Организаторите какво мога да кажа? Да се приберем на време, защото всичко друго е кланено. Сега, хора, сега се случваме отново към кораба до последната ни дестинация за деня, която е Позитано. Да. Oh yeah! Let's take one more then I'm done. We say that every time then to another. Oh, we just can't let go of each other. If you bring that ooh, ah, la la la. If you bring that ooh, ah, la la la. If you bring that ooh, ah, la la la. If you bring that ooh, ah, la la la. If you bring that ooh, ah, la la la.
Чипич. Хора, в момента вървим към пристанището. Второто, което е най-надалеч от нас. Или по-надалеч от другото. Имаме към половин час път пеша от там. Ето тук е нашата алейка. Ето тук са другите красиви. Ето ги кака регат. Здравейте хора, пристигаме на пристанището. Малко варяхме така 20 минути 30. Малко дърна пак се въсъм. Ама ще се оправим. Ето къде ще се лее. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me das. Ya no tengo miedo y dejo todo atrás. Quiero soñar, ritmo sensual. Segundo más de vida puede ser tan real. I wanna make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance, make you feel me, make you dance. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Caliente es tu amor, caliente es tu amor. Yo quiero soñar contigo, mi amor. Здравей! Сега ще скачаме бяхме ето там, после ще прикачим снимки и кой се сложи ето боси прави. О, пък мислят нещо за 5 минути. Да. Ти на... Аз беше за още малко. Хеди! Получавам дежавю от вчерашните стълби. Вие? Вчера, ако бяха, да, нито за една, нито за две, сега са за около 10-15 за крачки стълбите. Точно така. Нека сме ходим на двете. Ето, там на нас. Елена и Маги стояха поне 2 часа в водата. Да. След солничките. Да. Здравейте хора, ние вече тръгваме от плажа. Дойдохме, хапнахме ни калмарки, сега се разхойстваме, търсим кафе до латерия и чакаме да е прекрасно. Това е ясно, но чакаме и другите и после се отиваме към нашето мило градче Салерно и утре вече Палермо. Но не града Палермо, а Палермо към Биджи. И така. Така, взеха се лабубата и сега ги отварят. Опа, слънчето. Моето е жълтичко. Ото. Къде иска да ги закача? Зато ще да отчичам отгоре. Маля, точно такова ми трябваше. Вижте какво е крипи. Здравейте, приятели! Вече сме готови и отиваме пред другите ни приятели, които са по-бързи. Да хапнем, да се снимаме и днеска попая с морската риза. И отиваме на ресторанта, който ни хареса най-много от всичките вечери. Това е на Битания, да. Така, здравейте хора, пак с връзки. Антонио, нашия приятел от царята. Не е на работа, днес ме фридей от 3 Weeks. И бърши нашата маса. И отиде да бърши масата, защото шефката му... Нашата маса. Да, защото му е много притеснена. Казва, че е много нервис, защото той on his free day е тук. И вика, Only one free day. Ето го миличкия, той просто работи за нас. Да. И да, сега ще сядаме да ядем. И така. Ето, веднага влизаме. Only for us.
Перфектно. Хора, току-що ни подадоха половината неща. Чакаме само пак на как. И просто сме си поръчали салатки. Не, боже, аз мисля, че това е моето гледам на камерата. Така, салатките, чакаме само на какави и почваме да мелим. Да. Оп, ето я. Тази вечер имаше убит. И това е... едноръкия Ян. Значи ти се убията. Цвет сте убията. Цвет много мълчи. Двама свързани, или учителката ако спаси един, ако спаси себе си, този, който е бил свързан, или друг, нали? Един голямой! Мама, чакай, какво Чакай. И тази добра. Откъде си сигурна, че Еленко е бил полицай? Не, чакай сега, аз съм убила една някаква... Айде, сламчица! И един полицай има. Има и проститутка. Хора, часът е... Полицай си е остана един. Колко е часа? Часа е 3:10, да. Часът е... Нашо време 4:10 беги. 3:10. Мисля, че е време за лягане с една хубава мафия. Защото утре... Италианска мафия. Италианска мафия. Защото утре трябва да ставаме поне в 9. 8:30 да се съберем багажа. Лека нощ. Бона сера, аривиденчи или как се казва там. Чао. И така, хора, добро утро. Напуснахме бърлогата вече. Защото дойдоха следващите гости, направо ни изволиха. Да. И да, няма проблем, случват се такива неща. Ние пак сме доволни от почивката. И сега отиваме да чакаме нашия гост. Да. Few blessings that you wish and talks you gotta listen. I won't lose myself for anybody. I'm not sorry. Yeah. You build me up to break me down. Never respect the love you found. And I had a voice inside the back of my mind. I always knew it'd be down. You don't deserve it, but you won't lie. Got no more tears to cry. От таксито сме. Колегата стисна нещо. This time. И кара. Автографи кара. Просто гърми. Транслита пише на волана кара. Най-дрифено. Bella bionda, beautiful blonde. Тук сме вече. Качваме се и това сме една друга. Да, Дърна си фана пътя. Тя е на другата страна. Ние вече сме тук към самолета, качваме се и ще има пряко включване от България. Don't looking back this time. И много готино успяхме, така съвпадахме, че всички да сме наред, просто уникално. Ето динито. И така,
така, хора, успешно каснахме на родна земя. Живи и здрави, всичко мина перфектно. Полета беше много добре, каснахме перфектно. Каснахме супер. Подранихме на споделените. Да. Куфърте дойдоха навреме, всичко е наред. Живи, здрави сме, няма болни, няма да Всички са тук. Всички сме тук. Тръгнахме 8 и се върнахме 8. Специални, значи искаме да кажем, специални благодарности на това момиченце. Тук е Дарина Захариева. И на Ако ви трябва да страховка на Тана Захариев, обадете се, веднага отстъпки работа. много го обичаме. Голяма работа си. Обичаме го. Ние се обичаме, обичайте се и вие. И правете спомени. Прекрасно лято, молодци.